Задържат за 72 часа румънският гражданин, който блъсна дете на паркинг в морската градина. Окръжната прокуратура повдига обвинение. Припомняме, че вчера около 17 часа на паркинга на заведение, разположено в морската градина на Варна, загина 5-годишно дете. То беше блъснато от 32-годишен румънски гражданин, управлявал лек автомобил. След инцидента, при направените на водача тестове не е установена употреба на алкохол или наркотични вещества. Румънецът беше задържан за срок до 24 часа. Окръжната прокуратура във Варна повдигна на мъжа обвинение за престъпление по транспорта. С постановление на наблюдаващ случая прокурор, румънският гражданин е задържан за срок до 72 часа, цел обезпечаване присъствието му в съда за производство по взимане на мярка за неотклонение. Държавата набелязва мерки за намаляване на жертвите от катастрофи. Една от тях – скоростни автомобили, които ще следят за нарушители по пътя. По-строг контрол по пътищата на страната, така управляващите смятат да се справят с нарушителите на пътя. Въпреки всички усилия, които полагаме, резултатите не са такива, каквито искаме. Знаете, че се работи и по промяна на закона за движение по пътищата. Надяваме се с тези промени да дадем възможност на институциите за по-добър контрол, отбеляза вътрешният министър Младен Маринов. За да намалеят жертвите по пътя, предстои закупуването на високоскоростни автомобили, които да налагат контрол, особено по магистралите, нови камери за средна скорост, както и изграждане на национален координационен център за обработка на нарушенията. Освен повече технически средства, приоритет остава и подобряването на пътната мрежа в страната. Агенцията по пътна безопасност, заедно с пътна агенция, вече са извършили проверка на 80 пътни участъка с концентрация на произшествия. За да се предотвратят тежките инциденти, се разработва и интерактивна карта с критичните участъци, която да информира шофьорите да преминават с повишено внимание. От 1 юли всички пенсии ще бъдат увеличени с 5,7%. Възрастните хора обаче едва ли ще усетят особено увеличението, тъй като отутре се увеличава и цената на топлата вода и тока средно с 4%. Като се прибави инфлацията, реално увеличението ще се компенсира с новите по-високи цени. Единствено природният газ ще бъде по-евтин от 1 юли с под 1%. Държавата е предвидила допълнително 277 милиона лева за увеличение на всички пенсии. Така средната пенсия у нас ще стане 386 лева. Минималната пенсия за стаж и възраст ще нарасне с 12 лева, а социалната с 7. Вдига се и таванът на пенсиите до 1200 лева. Така около 43 000 души ще получат реалните си пенсии, а други 26 000 ще останат с таван. Изплащането ще започне след седмица. Над 50% от българите не могат да си позволят почивка това лято, показва проучване на изследователски център Тренд. Данните показват, че всеки втори е готов да тегли кредит за да отмаря на морето. Липсата на финансови възможности е основната причина за това да не се планира почивка. Това показват и резултатите от миналата година. Спрямо демографските разбивки ясно си личи, че тези, които изтъкват финансовите причини, са предимно най-възрастните групи, коментират експерти. Данните от проучването сочат още, че повечето българи предпочитат да прекарват своята ваканция на родното Черноморие. Над половината от планираните почивки това лято ще се реализират по българските плажове. Индексът на тържищните цени, който отразява цените на хранителните стоки на едро тази седмица, се понижи с 0,30%. Съобщава Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. За два месеца индексът спадна с 20,8% до нива от лятото на 2018 година. Доматите от внос поевтиняват тази седмица с 2,5% до 1 лев и 16 стотинки за килограм, а цената на краставиците от внос пада с 14,4% до 1 лев и 7 стотинки за килограм. Пресните картофи се продават по 92 стотинки за килограм. Морковите пък се търгуват по 84 стотинки за килограм. Зелето поевтинява с малко над 7% до 39 стотинки за килограм. Зелената салата се търгува по 54 стотинки за брой. Ябълките поевтиняват до 89 стотинки за килограм, а лимоните се продават по 2 лева и 54 стотинки за килограм. Ягодите поскъпват 4,8% и се продават по 3 лева и 74 стотинки за килограм. Цената на черешите пада с над 12% до 2 лева и 30 стотинки за килограм. Президентът на САЩ Доналд Тръмп пристигна днес в демилитаризираната зона между двете корейски държави, за да се срещне с лидера на Северна Корея Ким Чен Ун, предадоха световните агенции. Тръмп отново отлетя от Сеул след обед с президентският хеликоптер от морската пехота на САЩ, малко след като президентът на Южна Корея Мун Джеин съобщи, че Ким се е съгласил за срещата.
След 6 дни на необичайни горещини, температурите в Европа започват да се понижават. В петък Франция счупи температурния си рекорд, като отбеляза 45,9 градуса по Целзий. Според метеоролозите се очаква спад на температурите с около 10% в Париж и други градове, макар че източната част на страната ще остане необичайно гореща. Руският президент Владимир Путин пристигна в региона на Иркутск, където беше обявено извънредно положение поради наводнения, съобщи ТАСС. Държавният глава отседна в град Братск. Още на градското летище Путин проведе среща, на която участваха местни власти и ръководители на федерални ведомства. Те го информираха за текущата ситуация, като обсъдиха и мерки за премахването на последствията от наводненията.